Хора, аз съм Георги и сега ще играем една игра с колички. Не с колички, а с коли. Чакай ви. И само да ви кажа, преди малко снимах видео, но то не се записа, не знам защо не се записа. И да. И малко съм болен. И имам компрес. Браво, намираме четвърто място, е страхотно. Само и много ма сърби крака, не мога да се подписа. Добре хора, ето ни в тази игра Surfers Hawaii Havana, то пише Havana, Havana или Халани, едно. Забравих името, сега повтарям някакви тъпи. И сега ще видим моя остава ли за компютър. Ако не можете и ви разрешават да стеглите от Google Play. Мой не може, защото е гати стар от 5 годишен, не сега съм на няма да ви кажа, защото е тъй. Скеф за Кенев. Добре, аз съм на 100 години. Така да кажа. Утре ще идва посетка ми на гости. Не знам дали ще го какво? Може ли да помогна господинче? Хора, гледайте кой герой съм спечелил за си диамант. Айде бе, искам да се отида в герой. Не. Видявам се, че и този герой го има. Но аз го нямам, защото е тъп. Ау. Не използвам клиник. Знам ги всички тук. Сега ще игра стоя, на известно. Гербов. Иди бъга. Явахме. О, ранката е. Готово. Малко заявкам, което аз не знам.
Аз лично не знам какво са обработват клипове. Защото снимам от таблет. Снимам таблет. И я. За това. Знаете ли какво най-много искам? Обработването бавен, бърз падък. Пишете в коментари, аз не знам за кой път казвам. Защо много ми забъгва майко. Да, нали ме хвърли парите. Аз казах, че си има епизоди на... Аз я изтърних и не мога да се изтърних, че там може да има епизоди. Да, няма да може да има епизоди. И защо забъгва толкова бъгва? Преди не ми бъгва. Хора, има една подобна игра, тя се казва Брим. На един рицар в Мизма от Патлет. Тя сигурно ще е първа в игра, не знам. И да, тя е подобна като Subway Surfers. Една моя приятелка, която нещо не можа да дойде, ще я играе. Но не знаете у нас е вие. Където си имам сега на Майнкрафт. Не е някаква. Шит! Оха. Магнитът. Благодаря ти. Сега ще видим без проблем. Вижте как съм така, не мога да ги взимам. Заради това бъгане нищо не съм взел. Ето, виждате ли какво? Уе, гаден, честно. Чест! Шуках нещо, това е сигурно заради ядозване. И така... Айде... Шит. Кой е това, бе? Шит. Това е новия герой. Ето го, вижте какъв е тъп. Майко. Това. Ко ще получа, ей? Едно, майко. 10, но какво това? Това е да получа. Ето ни в другата игра Sonic Dash. Сега ще я видите. И най-много се чудя таковата. Нали знаете, тук е едно квадратче, дето друга камера на снип, където да се виждам аз. What? Това ми е най-трудното. Без това навика аз имам от таблет, затова игра Sonic Dash. Ще пак нещо. От някакво приложение или от друга камера? Да не отида моята камера, другата. Майчил ще от нея, да. От нея ще я видим.
Аз съм на 2 годинки. На 3 да обърках се. Надявам се да ви е много харесало. Пишете в коментарите обработват типката и айде чао. Защото няма мога да кача това видео. Айде чао.